Здравейте на всички от Wrestling Talk. Отдавна не сме правили такова видео, но време да се завърнем и какво по-добре от това за така хем старт турнира Survivor Series, но този път няма да е обичайните Survivor матчове. Ще имаме два War Games матчове. Така, ако са някои са гледали в NXT, това са два ринга, за обиколени с клетка, че е нещо... Лично аз съм изгледал мачове, така че тези мачове ще ми бъдат интересни, сигурно, да имам какво ще направят. Ще да кажа нещо за тези мачове, гледал ли си ги, знаеш ли за какво става на въпрос? Ами, за първи път ще гледам подобен матч. Аз много-много не следя NXT като цяло. И ще ми е изключително любопитно. За съжаление, няма да мога да го гледам в реално време, но на следващата сутрин ще разбера резултатите. Тук горе-долу, аз така ще съм с неделя сутринта, тогава ще се гледа със сигурност. Толкова се надявам, да истина го гледам, да видя самите резултати. Почваме с първия матч. Матча за щатската титла, тройна заплаха, така да каже новия шампион Сет Ролинс срещу Боби Лешли, срещу Остин Тиъри. Ти можеш да започнеш. Добре, според мен е, и ще кажа защо, Сет Ролинс запазва своя пояс. Според мен е твърде рано да го загуби. Да, изграждат доста добре Остин Тиъри, но му е рано да си връща пояса. На Боби Лейшли няма да му послужи изобщо, защото той би трябвало да се бие за главния пояс, а не за мидкарт. И така, в момента US титулата за първична сила си е главна титула, те друга титула няма. На практика е така, да. Това е моята прогноза, те Ролин запазва. И аз мисля така, че Ролин ще запази, тъй като Остин за първа таша му изграждат образ и тъмън му отнеха куфара, цел да му изградят новия образ. Прекалено рано отново да му дават титла. Ролин, честно казано, 2 години плюс беше без титла и се заслужава да бъде шампион поне няколко месеца. Леши, честно казано, и като фейс, и като хил, продължавам да не мога да го... Не го усещам. Просто не ми допада като... Като печели. Това, когато печели главната титула, много хора казаха най-накрая, вяраха му титулата. Мен ми беше смисъл, все тази човек. Леши, смисъл, не съм му фен. Това е. Ролин за мен е заспада. На мен това ми харесва, че той е последния в историята ECW шампион. Продължаваме с матча за женската титла на разбиване. Ронда Рауза срещу Шотзи. Това може би най-скучният матч за вечерта. Рауза естествено ще запази. Доколкото виждам, в момента искат да ги съберат Раузи с Бейзлър заедно. Но това според мен ще доведе до връща по-нататък между тях. Така че със сигурност Раузи запазва. За да може в бъдеще, според мен това ще доведе до мач на Кетчмания за титлата. Няма така. Стабилно 5 месеца до там. Това ли е от теб? Да. Ами аз ще тръгна в съвсем друга посока и ще кажа една шокираща победа и нова шампионка в лицето на Шотци. И то с помощта на предателство спрямо от Шейна Безлър към Ронда Раузи. Започващо тяхната връжда. Като очаквам царуването на Шотци да е около седмица-две максимум и да загуби титлата веднага от Шарлот Флер. Да, верно, Шарлот доста време няма.
Очакваме да се завърне, ама кога ще, никой не знае. Да, защото по този начин ще имаме две връжди. Едната между Шотци като шампионка и Шарлот Флер, и втора връжда между Шейна Бейзлър и Ронда Раузи. Ами, пак по мен е прекалено рано Раузи и Бейзлър да връждуват, но малко по-нататък, според мен, да изградят по здрава връзка между двете, като персонажи, и след това ще ги разделят. Добре. Имаме след това сингъл матч. Матч, който сме гледали преди доста години. И то беше такъв матч по заместване, където AJ Styles заместваше Bray Wyatt. Имаме AJ Styles срещу Finn Balor. Да, пробайте с него преди малко да си помисля на това. Добре. Според мен трите хикса харесва изключително много Judgment Day и ще им даде поредна победа. Затова аз казвам Финн Балор. Да, защото това е много... Да, извинявай. Да, върши. Защото това е малко двойствен матч и двамата имат нужда от победа. И AJ, и Финн Балор, но същевременно една загуба няма да навреди на нито един от двамата. Не, честно казано, AJ Styles, въпреки че не е печелил от сума, че много време сингл матч на това. В момента не е на такава висота, в смисъл не бива пушван в момента, за да му зависят много победа или загуба. Дали ще загуби, дали ще печели, все моя тази, тъй като той в момента нито участва в някаква така по-здрава връжда. А в момента все още трифихикса наистина ги харесва от Judgment Day. Ме допитва да ги пушва, защото ако не беше той, ако Винс Макмен беше останал, Judgment Day може би вече нямаше и да има. Въпросът е кога ще се върне и острият. Дали ще е по-нататък, особено някъде в януари-февруари, защото ако го върнат сега, по-скоро ще избързат. За това за да направят този матч с Бет Феникс, ама това по-скоро е матч за мания. За това, за да се достигне до такъв матч от Фред и Бет Феникс срещу, да кажем, Балър и Риа Рипли, трябва да бъдат изградени Judgment Day още повече, за това също моя избор е за Финн Балор. Следващия матч. Първия от Wargames матчовете. Женския матч. Имаме отбора на Бианка срещу отбора на Бейли. От отбора на Бианка имаме естествено Бианка, Алекса Близ, Апка и Мия Им. Имаме 5 човека, който е TBA. Не знаем кой още ще бъде. Срещу отбора на Бейли, Damage Control, Бейли, Дакота Кай, Айо Скай, Ио Скай, Ники Крос и Рия Рипли. Тук е много важно кой ще е петия човек. Най-логично според мен е да се завърне Беки Линч. Тъй като тя е, нали, получена лятно тръщване, контузия на рамото, но в момента силно се говори, че ще се върне. Другия вариант е за Саша Бенкс, но по-вероятно е Беки Линч. Тук наистина трудно ми е да кажа, защото Бейли два пъти губи вече матч за титла. Още една поредна загуба ще дойде много. От друга страна, това е първия War Games матч. И в момента пуша на Билер е толкова висок, че като никто няма да отида да дадат първата победа за такъв матч. И доста се чудя, но за момента клоня към Damage Control, тъй като Бейли два пъти вече пада
И трети път малко много според мен ще дойде. Добре, според мен има три фаворитки, които могат да допълнят петорката. Като топ фаворита, разбира се, е Беки Линч. Но има логика да е Кандис Льорей, понеже тя има опит в такъв тип мачове. Да, също. И третата възможна участничка е бившата 24-7 шампионка, която загуби от Ники Крос. Дейна Брук. Така, аз очаквам Алекса Близ да търне хил, да или по време на матча да удари Бянка Белер, или след края на матча да се сблъскат двете, но по-вероятно аз го виждам по време на матча Алекса Близ да удари Бянка и Бейли да тушира Бянка. Упсти. Бейли да тушира Бянка, да точно така. Да, точно така. Въпросът на странство, което е, доколкото знам, в тези мачове няма да има елиминации. Той ще се подправя на 10 човека в ринга. Да. Мен ми харесваше идеята. По принцип си ми харесваше елиминациите, но може би вече се превърна в прекалено, как да го кажа, стейл. Толкова вече време го правят, вече спира да бъде интересно. И затова може би това ще разнообрази до някъде повече народ на ринга. Според мен основната причина тази година на Survivor Series да изглеждат различно е са Bloodline. Вече ще пада на това, че да са елиминации, но просто трите хитри искат да го... За мен е това основната причина, трите хитри искат да го промени и иска да си вкара своя идеи и да го направи по-интересно. Да. Последен матч от официалната карта, може би след разбиване да добавят още един, но за момента това са матчовете. Имаме със 100% главния матч за вечерта. Втория War Games, мъжкия War Games матч. Имаме The Brawling Brood, Sheamus, Rich Holland и Butch, заедно с Дрю Макентайр и Кевин Оуенс, въпреки че да Кевин Оуенс не е много сигурно, тъй като се говори, че има някаква контузия на коляното. Дали ще участва или ще бъде заместен, не се знае, защото доколкото бях прочел, се съобщи на неговата контузия още преди първична сила, след това на първична сила имаше матч. Истина ли, не е ли истина, нямам се на представа. Както е, това е първият отбор, те ще трябва срещу отбора на The Bloodline. Имаме Роман Рейнс, Соло Сикоа, Семи Зейн и шампионите по двойки, братите Лусота, Джей и Джими. Тук пак съм много, много раздвоен, поради причината, че това е, когато кара да каже, първия War Games мъжки матч в мейн ростера, не в NXT. И пак може като първи такъв матч могат да дадат победата на Роман Рейнс, тъй като достатъчно изглежда като бог вече, но нали, още една победа като първи такъв матч за главния ростер. Виждам как могат да го направят. Но от друга страна, тук вече може би трябва да започне някакво пропукване, защото доста време ти идват нещо между Семи Зейн, между устотата, дали ще го направят. По принцип съм свикнал, когато има някакъв тиз, да не го правят веднага на турнира. Но от друга страна, една загуба за Роман Рейнс няма да му коства нищо, защото няма нищо, ще загуби титлата и това няма, може да не бъде и туширан дори. Защото матчът е такъв, че дори да тушират Семи Зейн, целият отбор губи, но Роман Рейнс не е туширан. И според мен, ще има наистина някаква... От тук ще започне някакво
разбутване, така да се каже, на The Bloodline. Не ще се случи веднага, но ще почна да има, ще почна да има някакви пукнатини вече, за да може история лайна за напред да става все по-интересен. За това за мен е поперата ще е за фейсовете. Като цяло аз нямам какво повече да добавя, напълно съм съгласен с тебе, с изключение на крайния победител, според мен ще са Bloodline. Напълно възможно, напълно възможно. И двата варианта ми се струват реални. Добре. Ами ако искаш да направим едно заключение за турнира. Давай. Какви са ти очакванията? Смисъл, има сериозни слухове, че Грубаря също ще бъде на турнира. Честно казано, добре да си гледа пенсионирането вече, да си прави там неговите неща. Ако съм само да се появи, окей. Но да правят някакво пробо време да направи, окей. Но ако идеята е за някакъв матч в бъдеще, по-добре не. Старе вече не е за тези неща вече. Според мен, той ще се върне в качеството си на менеджер и ще видим втори обрат в Judgment Day. И той ще стане главното лице на Judgment Day. По-скоро да стане техен Да. Лидер. Един вид, който не се бил. Просто е Пол Хеймана на Judgment Day. Ясно. Да, това би проработило, но това аз не съм го срещнал като клуб. Че някъде на теб ти хрумна като вариант или си го срещнал някъде? Лично мое такова творение. Турнирът ще е интересен, ако Wargames матчовете са добри. Ако има след техния край, има някаква интересна развръзка след това. Ако има някакъв вид изненада. Да. Защото ако няма изненада, нали, да, сигурно са интересни матчовете, дано минат без контузии, защото това са матчове, които шанса за контузии според мен са големи. И 100% матчовете ще са оттренирани, за да се намали този шанс. Поне за жените това е със 100% сигурно. Но очаквам много бочове от рана жените. Тъй като когато те са поставени, и друг път съм го забелязал, когато имат важни матчове, може притеснението им идва малко повече, прекалено много бочове почват да правят. И се разваля качеството на матч. Искам да припомня само, че ние двамата с теб сме част от Fantasy Wrestling Лига, в която в момента сме около 20 на човека. Началото на втория полусезон даваме именно с Survivor Series War Games. Настоящия шампион в тежка категория, Bad Bobby, ще защитава своя пояс срещу претендента Владимир. Все още очакваме неговите избори. Той има време до 8 часа в петък вече вечерта да даде своите предикшени. В противен случай шампионското предимство шампиона запазва, естествено. Нали знаеш, какво говорихме, че ако имам, така да се каже, таен тактим партнер, като ти пусна неговите предикти с име, участваме директно за титлите. На двойки. Участвате директно за титлите по двойки. Това е втори отделен матч. Да.
В такъв случай, реално ти би могъл да загубиш пояса в тежка категория да станеш шампион по двойки. Не е невъзможно да се случи. Особено при моите предикшени, както разбра какви ще са, всичко е възможно. Да, също така искам да отбележа, че ти си най-дълго царуващия шампион в тежка категория на нашата федерация и си също така и княз на ринга, което ти дава 6 позиции в избора на кралското меле, включително номер 30 е твой номер. Тоест, освен 30, имаш още позиции по твой избор. Така, какво друго може да споделим? Ако вие, драги зрители, искате да бъдете част от нашата Fantasy Wrestling Лига, може да се свържете с мен чрез YouTube или чрез Facebook страницата ни, Facebook групата или съответно чрез контактите на Bad Bobby. Нещо друго имаш ли да добавиш? Не, аз няма. Ще гледаме турнира с интерес и ако е достатъчно добър и интересен, може в неделя да направим и ревю на него. Непременно. Това е от мен. Абонирайте се и дайте в коментарите своите предикти за турнира, за да се включите към нашата виртуална рестлинг лига. Довиждане от мен и до нови срещи. Здраво.